More than a Gent. Ивей. Бе фаулиран. Нарушението абсолютно правилно е маркирано. Тяна Гутева е привикана на VAR монитора. Очевидно, за да проследи дали пък влизането на Николай Николаев в краката на Ивей не е такова, което потенциално може да бъде наказуемо с директен червен картон. Нещо, което остана скрито, струва ми се, и от нас в хода на играта в реално време, поглеждайки обаче към това повторение, ми се струва, че вероятността Хебър да остане с човек по-малко на терена не е никак малка. Необмислено влизане на Николай Николаев в момент, в който Ивей вече бе преодолял своя съперник. И в 18-та минута домакините остават с човек по-малко на терена. Прямо новите инструкции към арбитрите. В момента Петър Дебърлиев като капитан е този, който получава обяснение от главния арбитър.